И здравейте хора, нещо в Майнкрафт. Емо, искам да... Нали? Да... И сега спирам дърво и не може да играем с Емо заедно. Напълно преди играхме. Сега не може. Нещо имам 10 минутки. Пак ще го качвам този клип, който имам. Араби интернет. Так, това е Майнкрафт. Не мога да игра Майнкрафт. Краво, марш на долна! Бих ли тебе? Бих ли тебе? Бих ли тебе? Ставам първи лево, бе, хора. Сега не мога да се върна. Горе. Аз ходя там да не ти пречи. Добре, затвори вратата. Емо, затвори я! Този не иска да го лапси. Трябва ни много повече. Еми, просто... Так. Вземам гъбката. Доста минути го правам. Така, ще го качвам клипа, казвам се BG Master, да ме намерите. Канала ми е Кученцето и... Как ми се казва канала ли? BG Master TV. Така ми се казва канала. Ако искате се абонирайте, ако искате се абонирайте. Не знам, вие решавате кой иска да се абонира или да се абонира. Но се абонирайте за мен. Не мога да ви кажа какво искам. Искам да се абонира, точно имам 2 клипа, качих още един, имам 4.
Все пак искам да се абонирате за моя клип, който сега снимам. Искам да ви кажа, че да се абонирате от Адем се абонирайте. Негова е Адем и как беше му канала? Ади Адем му беше канала и се абонирайте. Абонирайте се за него, има само два. Само два абоната. Абонирайте се по-добре за него. Се абонирайте, той не снима вече. И се абонирайте за неговите клипове. По-добре се абонирайте. Не знам, вие решавате. Абонирайте се, той не снима вече, така че се абонирайте от него. Вие решавате дали ще се абонирате от Адем. Ади Адем му се казва канала. Не знам само, че така се казва. Така се казва, не знам как му е другото име. Айде ли ще събирам дърво, защото искам да си направя къща. От дърво. Стак. 2 стака. И абонирайте се от Адем. Откри си се. Абонирайте. Той много хубаво снима. Даже и на Майнкрафт снима. Абонирайте се за него. Сериозно, не ви лъжа. Казвам ви само да се абонирате. Не ви казвам, че ще се абонирате. Но от Адем се абонирайте. И от... Не знам, тук... От Тему се абонирайте. За мен се абонирайте. Само за Адем се абонирайте. Се абонирайте. Това искам да не се абонирате. Искам да не се абонирате, да се абонирате. Да не има лайк. А искам да се абонирате. Това искам. Искам да се абонирате. Не ви казвам, че искам да се абонирате. Но се абонирате. Тъпи неща снима на Полита. Но все пак всеки му нарича жена, така че няма да говорим. Ще ходим сега на Джамбо, ще ми купува тази обувки. Това е какво дърво е. Нещо ми се. Майка. Аре, ще си направя една лопата. Иде, къде са ми нещата сега? Мале, колко много. Ето ги. Аз ще не се гласа. Имам 2 котки, така че не живея с тях. Живея, но не искам просто да... To the sky. Стъмнява се. И ми за начало сега ще събера дърво. Ще се кача във въздуха и това е. Няма как. Колко? Половин стак. Има вече трябва да събера стак.
Каза да се абонирате от Адем. Да се абонирате, това искам. Ето искам. Се абонирате. Не, бързо, бързо. Така ще ми издат. Ще ги пусна на харто. На харт го пусна. Как ще ме стигнем тапанари? Как бе? И аз малко дърт. Доста високичко, ма няма да ме стигнат, нали? И това беше за днес. Да ви е било доста интересно. Довиждане.